Вторият състезателен ден от тази годишното европейско първенство по биатлон в Тушник издрой Полша премина под българска доминация. Двамата ни най-елитни състезатели бяха невероятни в спринта на 10 км и окупираха почната стълбичка. Владимир Илиев стана европейски шампион, докато Красимир Анев взе бронза. Биатлонистът от Троян обърка само веднъж на стрелбището, излезе на 4 секунди изоставане след последната стрелба. Нашето момче обаче даде всичко от себе си в финалните метри и грабна европейската титла, изпреварвайки с 4,9 секунди руснак Александър Логинов, който взе сребърния медал. Времето на Илиев е 24 минути 26 секунди 90 стотни. Отличието е трето за него от европейски първенства, но предишните две с бронзов цвят. Освен това, той пренаписи историята на народния биатлон, тъй като това е първи златен медал за България от подобен форум при мъжете. В същото време Красимир Анев продължи с перфектното си представяне на стрелбището. Българинът поголи всичките мишени и се пребори за бронзовото отличие от шампионата на Стария континент. Димитър Герджиков също направи много добро състезание и завърши на 23-та позиция с изоставане от малко над минута от Илиев, като не допусна нито една грешка в стрелбата. На 56-то място стана Антон Синапов, който допусна 3 грешки. С 2 грешки в стрелбата на 77-то място стана Михаил Клечеров, а Димитър Парталов завърши на 90-та позиция с 2 грешки. В състезанието взеха участие 121 биатлонисти.